И така, привет на всички, аз съм Кейв. Днешното супер яко видео ще играеме Brawl Stars. И тук съм събрал някакви неща, другите съм ги взел. И сега ще купиме Battle Pass-а. Половината. И тук мисля да купя 2 бокса и направо да отварям всичко. Така, явиме сам. Ако ви харесва, лайк, сабскрайб и така. Чай сега да видим. Добре. Сега се връщам след 2 секунди да го купя. И така, Brawl Pass за нас. Айде. Я сега видим това. Зато мога да съберем днеска. И така, продължаваме. Някакъв тъп стикер ще е. Явиме тук са какво има. По-скоро взимаме фри. 1000. Дали Байрон ще взема днеска? И така. След малко ще направим няколко игри, защото... Добре, искам само да видя. Ще го взема ли или няма? За 5 ли не ми стигат, бе? Аре, стига, бе, брат. Try some snake oil extract. За 5 не ми стигат. Добре, нищо, след малко ще го купа и него. Така. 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 Абе, то максна ли ми левела, бе? О, да, имам Legendary Drop накрая. Това е много добре. Имаме тук са. Някаква иконка. Това не е зле. Ама аз много не ги използвам. Така. Епик. Почти винаги нищо не ми дава, иначе. И тук 1000. И ето го скинът. Айде. Добре, добре. Става. И сега Legendary Drop, обаче това не записвам. Майка му дева. И сега Legendary Drop, да видиме. И... скин за Нани. Ужас! Тъмън го отключих, добре, нищо. Дай ми 5. Няма да ми даде. 166 джема имам. Добре, това е добре. За този ми иска един. Добре, айде. И така. Сега ми дава някой от тея да избера. Нямам си я представя така, че ще избера тази. Супер, 2 нови бролера. Така я видим сега. Ето Байрон. И Нани. Нани е... имам и скин даже за него. Добре, добре. Само колко голд имам? 10 000. Става. Така и сега... да отворим 2 мегабокса. Купуваме. Така. Първият. Да видим какво ще се падне в първият мегабокс. Добре. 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 О, свети долу нещо и... О, но един герой! Айде! Супер! Добре. Става.
Нов герой! Ура! Сега втори Мегавокс, да видим тука. О, тука няма да има нищо. Ужас! И скинът на Рико ми дава тука. Айде! О. Така, дай. Супер. Тука нещо фри ми дава, че имам. Да бе. Такива неща не взимаме. 5! За какво дадох един джем? Да му се не види. Се тая. Добре, от тук ми даде това и готово. Взехме го. Къде е само, че да го видя? Айде! Ето го и Рико. И тука ми се падна Hypercharge да за този, така. Ето и още един нов герой. Това е супер. Днеска късмета е на моя страна, така. Направо, като гледам толкова голд и толкова такива лилави, не ми се харчат въобще. Така. Обаче трябва да апгрейдна някой. Добре, да кажем. Айде, Dynamite. И вече го имам и него с Hypercharge. Супер. Добро. Аз имам 3000 такива, бе. Да. 3000 обаче май няма да ми стигне за абсолютно нищо. Я чава ви ми стигна на тази, аз забравих. Имаме пиновете. Добре, то ще е тука. А то тука. Става този скин, да. Само че исках да купя. Добре, така. Горе-долу това става. Така. Както виждате, не съм много купи. Не съм много... Така. Тук какво иска за... за 2 скина не си струва. Но поне това супер... Поне супер много и сам мисля да пробвам. Айде да видим тук как ще е. Така. Sign here with your life. Добре. Hey, wait for me. Мале. Направо ми разказаха играта. Явно трябва да го апгрейдна по някакъв начин, че... Hey, wait for me. Какво е, бе? You broke the contract. Дори не разбрах какво стана, важното е, че бих. Имам 0 кила. Добре, махам се сега. 9 купи. Ми даде такова. Тук има някаква офертичка. Малко да напреднем с колет. Имам точно 60. Става. Супер. Добре, да пробваме и Нани. То скин въобще. Мале, колко е шумно. Добре, айде да видим как е Нани.
слаби тези герои. Сега ще трябва да ги апгрейднем колко мога. И става Фулкон. Добре е това. Добре, дори не можах да му използвам супера. Еми. Пак 0 хила. Добре, бе, какво мога да направим? Добре. Take this at your peril. Try my latest concoction. Добре, тя са на пети. Let's Тази stay не знам какво calm, правим. but think fast. Shockwave! Stand back! Добре, I got пет your пала. back. Имаме така, какво правим? I might be armless, but I'm in no way harmless. Ох, Maisie to the rescue. I'm amazing. You're Добре. about to feel the heat. добре, добър съм. Ако има някакви прекъсвания на клипа, това е защото използвам едно приложение, дето нали за Motion. свързване на телефона с компютъра и буквално на моменти спира, защото тук е някакъв клип. Трябва да гледам. Let's stay calm, but think Но fast. много ми се снимаше на Brawl Stars днеска и си викам, снимам какво ще остава. Още един дроп. Нищо и половина. От тук всичко ли? Всичко съм взел. Тук добре. Ами доволен съм. 3 героя. Potential satisfaction guaranteed. Тук трябва да ги видя те на Байрон какво правят. И така. Искам да апгрейдна някой, ама кой? Boombox, baby! Beautiful. Just a regular day in the throne room. То скин на Рико става. We can do this. Jess will Това е fix it. 200 джема. Няма повече да харча пари, че... Still friends? Ниско. Let's rock! Тук какво имаме? Искам някакъв скин да купя, обаче... Gotta get that loot! Това е от миналия Battle Pass, аз ги имам тук. Аре, стига и спирало, бе, брат. Аз нищо не снимах. Тук съм, така. Тази котка въобще не е зле. Купувам. Go, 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 go! 3, 2, 1, blast off! Turbo time! Купувам, така. Останах пак с много малко лилави. Тук... Трябва да апгрейдна още някой, обаче... Не знам кой. Дали да е Брок? Your Или да е services Рико? are no longer needed. Ами, никаква идея. Sock it to ya! М, Let's see what's buzzing! Тази дори не знам как ми е на 524 купика, дори не игра толкова много. Така. Тогава кой бе? Добре, няма значение. Искам да играя, така че дай ми този. Next potential satisfaction Да направя една, guaranteed. две игрички. Това клипче ще е много кратко. Ще е само за... Не знам, 15-20 минути. Точно направя. The reptiles are growing restless. Now you see how it's done. How unfortunate. Убе. Broke the contract. Ей, We'll убиме. find Добре. you.
Хайде, те нашите да направят някаква мисовна дейност. Лежендари още един и... Да, бе! Котката ми се падна! Какво? Не мога да повярвам! What the fuck? Падна ми се котката! Да, бе, да! Oh, is this not true? Come to this? Днеска късмета ви е на макс, ей! Леле, не мога да повярвам. Don't start believing. You are stuck with me. Come on, let's get Ето кой ще апгрейдвам. physical. Само че от тук трябва да видя кое да и кубия, че не дам. Майко, не мога да повярвам. Леле. You aimed low and managed to miss the mark. Това не е за вярване. Падна ми се котката. Леле. 100% това видео ще го изрезвам доста, защото наистина много полагам това приятелно, след съм свалил да шервам екран на компютъра. Cat's out of the bag. Я да видим как действа та котка. Аре, ова. Добре, става, айде. Of course, I'm Possum. Ей, мизерник. Нямам интернет, какво? Добре, бихме. Това е най-важното, бихме. Не знам как нямам интернет. Много пресъщата програма, ей, ще качвам. 3 кила. Left. Thrilled to be here. Really. Падна ми се котката, не мога да повярвам, наистина не мога да повярвам. Не съм имал такъв късмет отдавна. Feline good. Ще купа и това. И освен да я купа да има щитовица. Pounce, flounce and Тук няма ли bounce. някакви готини скинове, бе? Thrilled to be here. И аз тъмън ги Really. похарчих. Пу! Добре, няма да харча повече. И да, пичове, това мисля да е от този епизод. Ще трябва да го обработвам и то доста, защото тъпата програма бъгва изключително много. И за другия път ще гледам да го правя. И това ще е от това клипче. Пада ми се котката, не мога да повярвам наистина. Днеска се здобих с колко? 1, 2, 3, 4 нови героя. Това е супер яко. Така че ще се видим в следващото клипче. Абонирайте се, лайк, subscribe и довиждане!